Ела да минем от тук, по-бързо ще стигнем. По-бързо ще стигнем, казвам. Ще направим задръстване, за да минем по-бързо. Няма да правим задръстване. Аз мисля това на нисък полет да го взема. Добре. Две, едно, начало! Hey guys and welcome. In today's video, we are playing the following scenario. There are 5 points of interest. When you get there, you have to raise your faction core flag. If you have 3 flags on a line, you start gaining points. Enjoy the video, and don't forget to call your hits, respect your teammates and your enemies on the battlefield. What is he doing? He's beginning to believe. Ме ми се иска да отидем да вземем флага и да го пазим там. Айде, нашия ни пази заслон. In the very beginning, our squad goal is to secure the northwest flag. It is really risky, so we went only 2 guys for it. Едно, две, три, четири, пет! Не стреляш! Браточка, нави пълнителя, нямаш топчета! Успех! Тук има един, 100%. Стрелях се. Не, той няма топчета. Дай се скриеме тук, ела. Няма смисъл да пушвам. Контакт. Не знам още какъв цвят. Боже. Добре, добре. Нави отдолу, Нямаш топчета. Има. Добре, значи, добре, ама ще се маркирам, смисъл. Не ме оцеля, ама ще се маркирам. Ударен. Добре. Знаеш какво става са? Всички вече са по сгради. Ти си седат по сгради. Не, те нека седат по сградите. Но аз ти кам да заобиколим и да влезе в сградата отзаде. И да има... Анди Бул Морков. Там ще е мокро, бе. Аре, бе, оператор, мокро. И каун. Тук са, е, тук ако минем по пътеката, бър, то съм сигурен, че мога мина с ръце в джубове.
Почти съм сигурен. Добре, ходи с ръце в джобове, там ще вас те пази. Айде, че ще мина с ръце в джобове. Аз ще пазя. Двама. Точка, убийци, убийци, убийци. Later on, he told me that I've hit him in the chest with the nade. Sorry, Yuli. Не. Убит.
Ударен, ударен. Ударен, ударен, ударен. Ударен минава. О, хубав рън. Браво. Rain is gone. Okay, so after the respawn we got the info that there are enemies in the West Forest and they got the flak. Контакт тука! Играя! Моля! Уцели ме! Уцели ли ме? Ударен! Game ended shortly after. Our faction won by points. This was probably my personal most enjoyable game so far. And the feedback from the enemy faction is that they had great game too. Thanks for watching, and I'll see you guys next time.